Йо! То да не е лесно. Не почувам в шалките, ако сега ще чукам, де ляга, трябваше ми отвесен. В ушите. В ушите 4 или 5? В ушите 5. 4 или 5? 5. Около 4-500 човека ме мислят за супер готин. Митови разбулен, аз съм смотан. Не аз бе, брат ми, оня дето е супер оборотен. Аз съм едно MC, обикновено съм потен. Ми е мазна ръката пред джоба като истински рапер. Се чеша по големите си болярски, супер рапарски, чисто нови мъди. Гъди, егото ми вика тъй да бъде. Тъй да бъде. Само следващия играч може да ме съди. Останалите в широк разкрач от сухи генитали и големи зелени мухи да бъдат. Моята здрава мисъл, моят болен вокал отнесе лъч светлина през гъст смок е тази моя пиеса. Нищо, че господин стреса с мен е беса. Бомбонките къде са? Ето ги две са. Едно за всеки. Брат, знам, че сме супер леки. Чикарай, гейски са щеки. Йо. Шаманец продуцира песни неизвестни. За храносмилането ти не били чак толкова слесни. Тежки рими падат от вестна за стрясък. Ти си в шок, не мога да разбера дали сте интересни. Да се чудиш откъде взех тази злоба в къса патия. Лечебната ми омраза цялата нация. Тълпата, изпрати мен и моите нагли въпроси на психотерапия. Пък пускаш отзад дати, за сляп крак. Отказваш ли да грабнеш с твой сляп крак? Отказваш ли да грабнеш с своите шепи дребни от моите рими последни? Търсиш доброто ли? Ръце кършиш, а мърсоти поредни вършиш и цапаш и мърсиш леглото ли? Шипи ми на баща ти ракийката. Тука и ся в немотийката. Усетих ми къде е кирийката. Брат, ще шамане взе да прави хип-хоп. Каква стана тя? И каква беше? Братле, добро момче беше ти и аз с тебе. Клипа стана тука, не го видях, извинявам се.